съжаление, сбърках мене. На този терен после беше много трудно. Питахме се. Първи гол ли обърнаме психологически мач? Ми, всеки гол натежава при нас и респективно дава криле на Ботев. Колко можеш да промениш ситуацията при първи и при втория? Еми, не знам. Нямам представа. Ще видим пак ситуацията. При първия гол, просто най-малкото, което очаквам в този момент да се би удар. Сме преди, че топката беше в наши футболисти. При втория, питах се с къса гола. Очаквах, че футболиста на Ботев ще нанесе удар или ще тръгне да търси някакво съприкосновение. Той избра нещо, което така, малко общо взето е очаквано, но много добре изпълни технически удар. Странен спорт, който си игра днес тук, трябва ли да си играе? Аз няколко пъти казах, че не мотива на това може да си играе на такъв терен, но така са преценили хората. Изненада ли нещо отбор на Ботев? Не, в този матч никой от двата отбора не можа да изненада някой друг. Ние се познаваме много добре. Просто беше кой ще сбърка първи. Това е. Този терен, като сбъркаш след това, вече е много трудно. Футбол почти не се играе, виждате. Не може да говорим за игра, да правим някакъв анализ на играта. Огромно желание от двата отбора. Просто Ботев този път имаха шанс. Възможно ли това, че Ботев има за какво да се бори място в шестицата, да ги е мотивирало повече? А, ние няма за какво да се бориме, така ли? А, всяка точка не трябва да се спасим. А са глупости, ако разбирам въпроси като намек. А след това най-малкото не е сериозно. Виждате, че днес абсолютно всички момчета от нашия отбор се опитаха каквото могат да направят. Другият въпрос е, че днес не бяхме ефективни. Но като желание го е имало.